Здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Survival. Днес играем... Днес играем Sonic Generations. Да, играл съм само първи период. И реших да следвам. Играта ще се готви. Бебе, Торак! Винаги тук му удря! Но това не е. Страхот. Айде, нямам търпение да не When you take damage, you'll drop all the rings you collected. If you take damage when you have no rings left, you'll lose a lot. So be careful. Първия и втория бях чул първо втория. Сега вече тръгнах първия. Сега правя наново първия. Айде! Това беше баш паркур. Умира и оттам нататък. Айде. Боинг. I love this. The spin dash depends on how long the button is pressed. Папа обучал толкова странично. Абе, какво ми се връща само обучал такъв? Време са като барана. Да, това е си, защото аз съм Survival Man. Да. Това аз го направя. Защото си прах клик. Да. Окей. Нека да изгледаме това. He'll be here any second. Hey guys, what's going on? You having a party or something? Surprise! Aw, you guys. Sonic It's kind of impossible to surprise you. You totally got me this time. I had no idea. Yeah, right. Happy birthday, Sonic. Hope you like this. Like it? I love it. What? Sonic, what's that? What's it doing? Hey! Not cool! Help us! Соника се събуди, когато горичката се е толкова хубава. Сега гледате ли? Гледате ли? Всичко е бяло. И даже една статуя е там. Окей. Мислите ли да статуята? Where
am I? Ето е статуята в Green Hills. Ето е. Ето е. Бягай, Соник, бягай, бягай за живота си. Окей. Мисля, това беше всичко мен. Абонирайте за мен. Ето, пожите музиката. И... Чао.